Ето ни го първият екран на евро-долар. Той си стои вече от доста време с тези фибоначите, с зоничките 50, 61 и 8, които сме определили. В началото на анализа, първо накратко понеже пропуснахме една седмица, да видим какво цената е направила през това време и какво е изпълнила от идеите, които имахме. На тази рамка имахме идеята, че цената ще се дойде да се тества действителната пазарна стоеност, определена от този свинг. Тази действителна пазарна стоеност съвпадаше и с 161,8 на този поглъщащия бар. Виждаме, че цената е успяла да се достигне до тези нива, спира в зоничката на 50-68, което е най-нормалното нещо в тази цена, но самият тест на 19-та, след като нисходящото движение е приключило на този малкия свинг, цената е тръгнала нагоре, върнала се, тествала в 19-та, продължила е нагоре. Идеята за достигане до 81 е актуална до момента, в който цената се държи над 19-та. Разбира се, важно ще бъде как цената ще реагира в тази зоничка. Ако успее да преодолее и да се закрепи от горната цена на 61,8, пътят на цената към 81 остава открит и това ще бъде наблюдавано и търгувано. Разбира се, за това нещо си трябва време, просто тази зоничка за момента не е преодоляна. Вероятността от тук цената да се върне и да се слезе в нисходяща посока, преминавайки под 19-та, вече ще ми е ясно, че идеята ми за достигане до 81 е невалидна и бих се оглеждал за продължаване на нисходящото движение. Като това 81 на големият възходящ свинг все още остава недокоснато, въпреки че цената се е приближила достатъчно близо до него, за да го считам за възможно изпълнено ниво. Следващият монитор ми е пазарният интерес с броенето на стъпките по формулата 5 плюс 4N. Разглеждаме само последния свинг, предходните няма какво да ги разглеждаме. Тук имаме изпълнени 7 стъпчици, това са сивичките, малките цифрички. Имаме 1, 2, 3, четвърката няма, тук ето е четвърката, 5, 6, седмото кръче, тук е евентуално 8, за да завърши формулката да станат 9, би трябвало цената да слезе и да направи по-ниско дъно, ако правилно съм броил, и да си направи деветката. Другото, което гледам на този екран, разбира се, са ABC корекциите. Имаме след достигането на този екстрем, имаме едно слизане за А, имаме Б, имаме и С. Тук съм си оставил едно напомнене, евентуално за едно късо С, защото ако трябва да изчислиме профитите на С вълната спрямо А, която е пробила това дъно, действителните стойности на С вълната са доста по-надолу, но винаги има и вероятност тази С вълна да не се изпълни в пълния си размер и да остане като едно късо С, затова си го оставям като напомнене. Възможно е С вълната просто да приключи тук на тези нива, да се стане късто С и при преминаването на нивото 81, което се намира някъде тук, вече да мога да го търгувам като късо С. Това цялото нещо. За момента не съм го начертал, защото е в сферата на вероятностите и ако го начертая, ще започна да се ръководя от тази ми идея и мога да изтървя действителното движение на цената. Това са сините буквички, а относно тези двете тренд линии, които съм пуснал, това е нещо ново, което не съм ползвал до сега в дневния си анализ. Това е стратегията 4-5, която е описана в Discord канала ни, т.е. при един така наречен разширяващ се триъгълник, както се почна да се формира тук, при кръчета, които са с по-големите цифрички 1, връщането с 2, значи тук прави 1, 2, 3 за 1. Двойката 1, 2, 3 за тройката, връщане до четворката. Ако при четворката се получи поглъщане или както е в случая такъв кулминационен връх, там където има 4, обикновено цената излиза и прави и петото си кръче, така образно наречено, като целта е да си достигне до трендцената, която е построена между 1 и 3. Виждаме, че цената се приближава. Тази стратегия със сигурност работи. Просто реших да я споделя като нещо, което не използвам често в своите анализи. Имам същото нещо и на 4 часа, само визуално, колкото да се види, че работи. Имаме го първото кръче, второто кръче, третото, дизайнто с четворката. Тук тръгването не е с комбинационно връх или дъно, както на предходната рамка. Тук просто прави
класическото поглъщане и започва да изпълнява петата си вълна. В Discord е описана тази стратегия. Тя се използва, когато има застъпващи се вълнички. И общо взето там, където има 4, обикновено цената прави и петата вълна, достигайки до трендлината, пусната между първата и третата такава. На този екран, другото, което ми е и пазарният интерес в посоката. Виждаме, че тук пазарният интерес не е успял да се провали, направо много дъно. За момента пазарният интерес в посока покупки се запазва. Ако следваме как се е движила цената в предходния беглец, образувайки се от тук до тук, цената излиза от първият пазарен интерес, закрепва се, отива до втория. Ако следваме тази логика, цената, излизайки от първият пазарен интерес, закрепвайки се на нивото, можем да очакваме стигане до следващата граница на този пазарен интерес. Другия вариант е просто цената да отскочи от средата на проекцията, което се случва достатъчно често, и да продължи посоката си в продажби, с което ще ни направи въпросното кръче, девето кръче за изпълнението на стъпките 5 плюс 4N. Тук съм обърнал внимание на два бара с техните профити. Това е поглъщащия бар, който коментирахме преди 2 седмици и чийто профит 161 съвпадаше с действителната пазарна стойност от първият екран. Това те съвпадат абсолютно точно. Виждаме, че цената се придвижи, изпълни си 161. При изпълнението формира и този изтеглящ бар, който тръгва от средата на този рейндж, формиран с това доджи. Знаем, че доджито е вид рейндж. Изтеглящият бар обикновено тръгва от средата на този рейндж. Имаме тест на линията на изтегляне с тази точка на кипение, която се образувала тук. Това е зоната на 61 на изтеглящия бар, която е характерна с фалшивите пробиви. Виждаме, че и фалшивите пробиви са на лице. Цената, след като си ги направи всичките тези фалшиви пробиви, излиза, вече затваря над 61. Следващия бар не успява да парира това затваряне. Зоничките 161 и 261 остават вече актуални за този стеглящ бар, като по същия начин изпълнението на 161 на поглъщащия бар след корекция и продължаване на възходящото движение. Ето това му е профита на 261, който също е възможен като цел цената да достигне и да изпълни пълния профит на този поглъщащ бар, както да изпълни профита на този изтеглящ бар. Така че цената, предвиждайки се в възходяща посока, достигайки до тези нива, ако имам отворени позиции, бих те огледал за тяхното затваряне. На 4 часа те още стоят стронг нивата, които сме определили в доста време. Тук интересното е, че когато цената се намираше на тези нива, бяхме определили няколко нетествани нива при спускането на цената от тук до тук. Бяха останали няколко нива, които не са тествани. Първото е средата. Виждаме, че цената се е върнала. Тествала си е това ниво. Това ниво също го коментирахме, че не е тествано, цената ще дойде да го тества. Това и последното нетествано ниво при спускането на цената беше останало ето това ниво, което пък е 161 на поглъщащия бар от дневна действителната пазарна стойност на цената. Тоест тук се събраха няколко неща, които да ни подскажат, че цената може да се придвижи до тези нива. Действително виждаме, че цената с петъчния бар, това е петъка от предходната седмица, когато изгледаха пейролите. С пейролите цената се придвижи до тези нива и изпълни нашите очаквания за възходящото движение на цената. От тук съм си пуснал и петия профит, който остана неизпълнен, защото цената от тези нива при едно евентуално слизане може да дойде и да се изпълни петия профит, защото знаем, че когато имаме изпълнен четвърти профит, в много често от случаите, в голям процент от случаите, това не е последния профит на цената, а идва изпълнява и пети, който се явява последен за тази времева рамка. За следващият монитор, тук освен тегата 4-5, която е описана в Discord, когато има застъпващи се 5 вълни, използвам вълните на Волф.
Идеята на вълните на Волф е, че когато цената се отблъсне от петата вълна и тръгне нисходящо движение, нейната цел ще дойде да изпълни една линия, която е пусната между първа и четвърта вълна, т.е. тази линия с времето ще бъде продължавана ето в тази посока, защото цената ще бъде, това ще бъде един ориентир, докъде цената може да се придвижи в нисходяща посока, следвайки идеята за изпълнение на вълните на Волф. Така, тук ние, това също е старичко от преди 2 седмици, бях приел, че това е свинговата бифуркация, прехвалял съм я с пипчо, отдолу под нея съм го приел за фалшив пробив. Самото изпълнение на пипчо до 38,2 ми подсказва, че това възходящо движение ще е част от някакво основно възходящо движение, което след корекция ще продължи в възходяща посока. Обикновено продължава след корекция до 50% на цялото това изпълнение на пипчо. Ето ги, отбелязал съм си 50%, цената се върна и от тези нива отиде и изпълни идеята на Пипчо, че това покачване на цената няма да остане просто като една корекция, а ще бъде част от някакво възходящо движение. Другото, което съм гледал на тази рамка, е този поглъщащ бар. Неговата корекция. Виждаме, че цената стига до средата на неговата корекция, връща се, тества екстрема на поглъщащия бар. По правилата, които знаем за търгуване на поглъщащия бар, ето тук би трябвало да имаме отложена поръчка за бай с цел вече изпълнение на нивата 161 и 261 и 8. Аз съм изтървал това ниво, което мога да направя поръчката за бай, затова ще следя затваряне над средата на проекцията и от тук вече мога да си сложа поръчки за покупка с цел изпълнението на профита на този поглъщащ бар. И преминаваме вече и на единия час. Това ще ни е понеделник, вторник вече търговията. Ще се съобразявам с това, което цената е показвала на един час. Първото нещо, което съм видял е ето този паранормален бар, който е стигнал до неговото 81, почти е стигнал до неговото 81. Тук му е цената, където той ще се провали и няма да се изпълни в възходяща посока. Цената се връща и стига до неговият екстремум, където реагира и откача за момента във възходяща посока. Застанала така цената. По-скоро би ни подсказала, че при преминаване на нивото 81 на паранормалният бар, той ще изпълни своите профити в посока покупки до 161, 261,8. Интересното е самото връщане, че то се случва след този поглъщащ, равновесен и паранормален бар. Той събира всички тези три неща в себе си. Това е неговата среда. Виждаме, че цената се е върнала, направила опит да затвори над нея. Веднага след затварянето имаме париране. Това го считам за тест на средата на този бар, който го превръща в равновесен. И ако този бар не се провали и тръгне да се изпълнява, то това ще ми подскаже провал на паранормалния бар и вече ще търся профитите на поглъщащия равновесен паранормален бар в посока продажби и ще търся профитите за провал на този бар, с който е започнало възходящото движение. Като цяло, това ще са ми насоките за понеделник. Когато отвори пазара, ще имаме някакво развитие покрай тази цена и това са нивата, които ще следя за търговия. Слизане под този меч бар с идея за продажби и преминаване на нивото 81 с идея за покупки, като естествено профити ще бъдат съобразявани и с по-големите рамки, които имам на предишните екрани. И за последно, понеже винаги използвам, до сега в анализа винаги съм използвал стронг нивата като обръщащи информация, т.е. винаги съм ги търсил в началото на движението от тук или от тук. Тук съм казал и съм изтъргувал през седмицата и две стронг нива, които са част от движението. Това е първото нещо, което изтъргувах през седмицата.
която отмина, стигането до средата на това стронг ниво, което е определено с тези екстремуми и отскачането от тази среда, на мен ми подсказва, че това стронг ниво може да бъде пробито и да бъде изпълнен негов профит в възстояща посока. Разбира се, ако се беше върнал за тест и да отскочи, бих търсил и втори профит, но за момента, така както е застанало, изпълнението, ето тук съм прибрал, не го изчаках догоре, защото това бяха силните новини, не знаех как ще реагира цената на тях, просто когато се приближи цената до профита, затворих позициите. Това е стронг ниво, което е част от движението и също може да бъде използвано. Също нещо го има и на дневна рамка. Ето го, обикновено търся стронг нивата тук по тези нива или е тук в дъната. Ето го и стронг нивото, което е част от движението. С него започва вторият свинг от нисходящото движение. Ето го стронг нивото. Имаме тест на средата, имаме изпълнение на цял профит. След това се връща, спира на средата, спира естествено на средата, защото когато е слизала надолу цената, тук нямаме спиране. Спира на цената, върна се, не успя да продължи в нисходяща посока и се върна да се тества стронга, от който е започнал цената. Ако това стронг ниво не издържи, идеята, че е изпълнен инициал профит, ще ни върне цената обратно горе на екстреума. Ако това ниво издържи, вече мога да проектирам профит още веднъж надолу и да му търся втория профит, с оглед на това, че стронг нивото е тествано и ще изпълни двата си профит. Това са очакванията за следващата седмица. Малката рамка на 1 час ще им даде информация как да изтъргуваме цената. За повече въпроси, коментари по отношение на развитие на цената и нейното прогнозиране, заповядайте на нашите безплатни работни срещи всеки вторник от 19 часа, неделя на седмичния разбор от 10 часа, провеждани в Zoom, и заповядайте в нашия Discord канал, където ще намерите много обучителна информация.